Пробваме една нова лазерна рулетка, която си взехме от T-Meister. Казва се Cosmo Mini. Целта на рулетката беше следната, понеже ние сме архитекти, трябва и нещо, което да е по-малко, да се събира в джоб, да все пак да е удобно за ръката и да не изглежда като тесла от железарията. В случая ето е рулетката. Има съвсем базови функции. Може да мери дължина, квадратури и обеми. 3 бутона, няма шанс да се обърка, за разлика от другата ни рулетка, която имаме и с Touch дисплей, която уж е много по-висок клас, но постоянно прави проблеми докато правим заснемане, защото натискаме Touch дисплея без да искаме. Тук всичко си е със звук. Работи си прекрасно и струва 86 лева. Ако имате фирма по ДДС, изкарвате си фактура за нея и всъщност ви излиза около 70 лева.